Цял микробус дарения се събра само в рамките на 5 дни. Добри хора бяха подготвили пакети с храни, дрехи, играчки, посуда и всичко необходимо. Като че ли най-радостно от събитието остана малката Асла, която веднага си намери любима играчка. Огромното дарение пък просълзи майка и Румяна. Много съм щастлива. Започнаха ли вече промените в живота ти и какво искаш за в бъдеще? Ти знаеш, искам детето ми да учи да работя. Това искам от нашата държава. Много съм доволна от всички хора, де съм помогнали. Къщичката на Руми пък се оказа твърде малка, за да поеме толкова много. Мястото стигна само за хранителните продукти. Останалите неща бяха занесени на сигурно място в близост до дома й. Има много добри хора в България. Много. Ние ще примем на сигурно място, когато се иска оттам, ще се вземе и гарантирано. Румяна вече започнала да събира и необходимите документи, за да кандидатства за общинско жилище. Затова и доброволците от Национален форум «Моето дете» се надяват, че всичко ще е от полза на самотната майка, ако тя получи такова. Към 200 пакета от цяла България, предимно от Хасково. Много благодарим на всички хасковли и приятели от други градове. Смятам, че за около година ще бъдат задоволени нуждите на семейството от дрехи за всички сезони. За няколко месеца поне ще има хранителни продукти, пакетирани от първа необходимост. Има неща, които ще се помогне за бита, домакински посуда, някои електроуреди, с които ще бъдат в помощ за приготвяне на някои храни за детето, памперси. Смятам, че ще изкарате много по-спокойно зимата. Спечелихте много приятели, повярваха много хора, искаха да ти помогнат, благодарим за което. И от тук нататък остана да се разреши твой жилищен проблем, защото това, в което живееш, не е жилище, а барака за инструменти. А докато всички разтоварваха пакетите от дарителската акция пред къщата на Румяна, пристигна и камион с дърва. Той бе осигурен от младо семейство от Хасково, което предпочете да остане анонимно. Техните деца също се включиха в кампанията, като подариха на малката Асла книжки и лакомства. Руми и Асла получиха още шкаф от управителя на мебелна фирма и парична сума от магазин за мобилни услуги.